Сега ще ви покажа как да публикувате единична обява през Dropship Beast Lister. Първото нещо, което трябва да направите е да отидете в Amazon и да си харесате някаква обява, която искате да лиснете в eBay. Да кажем това. Копирате Amazon линка, отивате в системата, цъкате на Add Product. Тук слагате Amazon линка и го добавяте. В момента системата събира цялата информация от Amazon обявата и я подготвя в вариант за публикуване в eBay. Ето така изглежда нашия листер. От тук най-отгоре виждате, че правим проверка за забранени и нежелани думи в вашия description. В случая се съдържат думите Amazon. Може да използвате функцията за търсене по страницата, за да видите къде се намират точно тия думи и да ги изтриете. Гаранция. Така. Тук виждате амазонския тайтъл на предмета. Може да си го едитнете както искате, преди да го публикувате в eBay. По принцип, колкото по-уникален, толкова по-добре. Тук отгоре виждате колко символа ви остават от максималните 80. От това плюсче може да си добавите субтайтъл, но eBay таксуват за него, така че не е много желателно да го използвате. Тук виждате Amazon категорията, в която е публикувана обявата. Тук виждате eBay предложения за категории, базирани на тайтъла от Amazon. Ако предложението не отговаря на реалността, може да си изберете друга категория от тук. Така. Тук виждате вече спецификациите за обявата. Sale, това ви е eBay цената, на която ще продавате предмета. Buy, това е Amazon цената, на която го купувате. eBay цената може да бъде променена, като се променя и профита. Тези двете са обвързани едно с друго. Да кажем така. Тук виждате количествата, с които ще бъде публикувана обявата в eBay. Може да си го промените. Продължителността на самата обява. PayPal имейла, на който ще си получите парите след като някой купи предмета от вас. Тук са полисите на обявата. Като ако предмета в Amazon е с Prime доставка, автоматично избираме Prime полисито. От тия тагове може да си групирате самите листинги по някакви ваши си критерии, които са само за нашата система. Тук са Listing Details. Ако системата открие EAN кода на предмета, автоматично го попълва. Ако не успее да го открие, попълваме Does Not Apply. Тук е попълнила бранда. Part number не е успяла да го намери. Попълваме тегло, широчина, височина, материал и каквото успеем да хванем от амазонския листинг. Ако тези спецификации не са попълнени, те няма да бъдат изпратени към eBay. Въпреки това може да си изберете някакви, да си ги допълните. Така, и когато вече сте готови с тези спецификации, може да се едитнете и снимките. По принцип системата взима амазонските картинки, които са в обявата, размерява ги 1,5 пъти и прави ги по-големи. Също така изчиства метаданните от Properties там на картинките. Преименува всяка снимка с първите 3 думи от тайтъла, който си напишете тук. Също така има възможност да си дублирате снимките до 12, като дублирането става по ред на снимките. Също така
има опция да направите листинга си private. В този случай, ако някой купи листинга ви и остави фидбек, на страницата с фидбеците ви няма да се вижда самия предмет, за който оставим фидбека, няма да се вижда линк към предмета и цената, на която го е купил вашия байер. По този начин сте една идея по-застраховани от кражба, въпреки че пак не е невъзможно. Така. Ако искате, може да си добавите и собствени снимки към обявата. Може да си изберете главна снимка на обявата от тази звездичка. Също така може да изтриете някоя снимка от хиксчето. Другото, което може да направите, е да завъртите снимката огледално от тази иконка. По този начин снимката ви става уникална и ако някой търси картинката през Google Image Search, няма да успее да открие откъде е източника на обявата. Но трябва да внимавате, понеже не всички снимки е удачно да бъдат завъртяни. Примерно тази има текст по нея и ако я завъртите огледално, тя ще стане нечетлива. Така, толкова по снимките. Тук долу виждате description ви. Това е Amazon description, като е изчистен от HTML, JavaScript и всякакви други такива неща. Тук е само чистия текст. Може да се смените и темплейта, ако този не ви харесва. Може да сложите някой друг. Да кажем този с средно големи снимки и с синя линия. Така, това е стандартен редактор. От тук може да си болдвате текст, да си променяте размера на текста, да си центрирате разни работи, да си ги оцветявате, ако искате. И когато вече сте готови с едита на description, може да си прегледате как ви изглежда обявата от това око тук. Така ще изглежда обявата в eBay, когато я публикуваме. И когато сте готови вече, ако ви харесва самата обява, може да цъкнете на бутона Add Product. Сега обявата ще бъде изпратена директно вече към eBay. И тук вече може да видите самата обява публикувана. Ето така изглежда в eBay. Тук си има спецификациите. Тайтъла копиран. И така изглежда нашия листер.